Здравейте, аз отново се завърнах с моя друг клип. Отдавна не съм снимал но... Ето, даже съм пуснал изпълнери с фойерверки. За да е по-интересно. За завръщането ми. И толчовете не са от мен, а за от спаунер, който е от мен. И днес ще ви покажа как да си използвате Too Many Items и такова другото. Зейнс минима Като първо ще направим Зейнс минима. Обаче това тъпо парче не иска да се маха. Да, смея, че си нямате представа какво става. Направо един удар и ги къртя. Запраща ги от един хром до друг хром. Например, нека да тестваме ето този крипър. Може да не съм го захвърлил чак толкова, но получавам бърт. Да, ето това е. Приятел, ще говоря за него. И зомбите. Бум. Че даде Яран, който не трябва. А кирката е направо като... Да, вещицата ще даде пръчки. И утилки. Да това. Бачкаш. Чи точно си дала бачкаш. Добре. Много мря да ми се навъртате тук обаче. Здрасти. Опа, извинявам се. Ще даде лък. Ще изхабен. Не тъля срам, скелет, не тъля срам. Не тъля срам да си толкова нежно тълце. И ти, крипари ти. Където запръщам направо... Ето. Това е лимитът, т.е. никой няма да се струши. И... Нека да започваме с Зейнс минима. Така. Когато се включите Зейнс минимап, ще ви излезе едно съобщение, в което ще пише следните неща. Z е за зум в минимапа, т.е. зумвате минимапа. Аз си го правя и така, ще е добре. И M е за настройки. Ето тук ще е ясно какво. Ясно. И естествено сега ще кажа нещо друго за... След това ще ви се излезе едно съобщение да Mistakes. Това показва цялата карта, но без чудовищата. И пак може да зумвате също. Така, добре. Добре, спри. Така, другото ще ви излезе за би, т.е. с това би се правят поинтовете. Ето, например, на този спаунер на коне, който хич не прилича на палянка. Малко приближих. Конете изглеждат страшно. Не са страшни. Добре, като да. Днес... Ето тук. Например, натискате ви. Ето тук ще ви се показва, за да ги цъкнете в края ти в недър. Опа! Ако натискате това, просто някак да се създаде. Това трябва задължително да се спека. И името ще го кръстим спам... Не, така ще бъде. Спаунер на коне. Например, е така. И натискате там. И лента. И ето. И естествено ще поговорим за M. Така, тук... Даже аз не знам точно за какво става.
Това знам, че ви скривам минимапа. Това големината е ясно. Знаете си я. Опа. Това се предава, не знам. Предавам се, не знам какво е. Добре, както да е. Това е Cave Mod. Тоест, нали, чудовищата в отдолу под земите да ви ги показва и когато сте в, например, някъде мина. Сега ще демонстрирам. Виждамте. Не се крие. Виждамте. Ето той е, че автоматично ви зарежда минимапа. И ето тук разбираме, че има равин. И са кефи много. Ето. Ти ще лъжи с мен. Не. Добре, очевидно пада вече. Ето. Даже си има откъде да се излезе. Колко са дружелюбни. Това съм го правил. Добре. Това беше интересно. Нека пак да се върнем. И ето тук. Това не съм добър. Това ще не. Така. Тук ще си погледнете настройките. Не мога да ви обясня сега точно какво. Радарчето. Тук радара не е радара. Ето. Кубиов. Да. И ето тук са за... Ето тук. Така. Тук ми пише... Чакай. И така. Нали, показвам ви чудовищата, които могат да ви наранят. Да, тук са зависи от вас. Дали ще ви наранят. И от другите не зависи. Да е много голема, трябва да е жълт. Защото ако... Просто така. Защото ако е на някой друг, ако му удариш Айрон Голема или него, който е направил Айрон Голема, той пак ще направи. Добре, като да е. Waypoints. Това е тук ето New Waypoints Options. Добре. И тук може да се телепортирате до нея. Ето, телепортирате. Добре, благодаря, че ме поздравявате. Благодаря ви. Не съм ли чудесен? Да, магара, не искам да... На кой кон имаше седло? Нещо ми се преживява, че съм нарезал кон. Добре. Ако нещо не разбирате, просто кажете. Пишете в коментарите. Добре. Нека да започнем с уменията. Когато натиснете O и се появява. И също такова, че естествено самата се появява. Бум, папам. Добре. Така, това е за да изтриете модът, който аз не го превръчвам. Това са модовете. Аз съм креатив. Това е да бъде, аз не искам да бъде. Това е за времето. Какво става? Тук просто все е светло. Ясно, добре. Добре, ясно.
Това е... И да, тук ви напълва сърцата, тук ви премахва почниката. Така, тук са ви за айтемите да си сейфате. Айтеми, виждате колко... Това се види като един вид раници. Тук има просто много разнообразни неща. Така, първо, каква е разликата между статик и самия това? Видяхте. Значи, не съм махнал всички спаунери в селото. Но точно, защото има и такива. Ясно. Ето. Така, добре, спри. Спри, че ми бълваш Майнкрафт. Така, едното е латър, другото е различните чакате, ще забравя. Добре, първото латър ще бъде това, и другото това. Значи, не статичната вода, естествено си тече. Обаче статичната изобщо не си тече. Не мърда. Ето, не мърда. Естествено, ако я големите, ще се размърда. Същото е със слава. Няма смисъл да обяснявам. Аз вече си направих селата на пуч прах. Да, гледам цялата. Добре. Благодаря, че ме ръкопляскате за този клип, но може да ви спра. Да, има такива спаунери. Ето. Дето се издават такива неща. Яко. Добре. Тук имате абсолютно всякакви спаунери. Може да си ги разгледате, ако имате този мод. Ако събера определен брой лайкове, ще направя и клип как се слага този мод. Всъщност. И нека да разяснявам по-добре неща. Тук ще си разгледате модовете и така. Добре, тук са любимите неща. Тук си създавате айтъм и избирате колко да бъде. Естествено, максималният брой е 127. И ето това е като онази кирка. Не е препоръчително да имате Silk Touch, защото просто няма да си изкопаете рудата. Ще изкопаете, но безполезно. Добре, както. И тук може да с риба. Рибата е обаче мега тъпото парче. Аз съм пробвал. Нето всъщност е за като удариш това, да вземеш... Добре, да вземеш повече от едно. И да си го сейфаш при любимите, естествено, и лъкът е така, и бронята ми. Така, тук си създавате полшанка. Тук си създавате такова ракетки. Това е. Но първо искам да ви покажа колко е хубаво да сте с такава кирка. Например, в последно време вече пиша много грешно, не знам, може би съм се разсел нещо. Ще пробваме с различни руди. Искам това, но както е. Ще пробваме с тези двете руди. Какво? Не разбирам как паднах от толкова ниско. Добре. Хора, кажете, че бях на толкова ниско, че направо не трябваше да умирам и даже. Може би съм преувеличил спадането нещо. А сега къде смеете ми това? Ето тук ми пише. Deep Point. Така. Сега ми давайте айтемите, защото...
Това беше странно. И така. Кът ми е добре. Оставаме една ръба тук, една ръба тук. И ето удоволствието ли си с такава кирка. Да, добре, почти един стак диаманти. А при лапис, ако изкопаете 10, няма да ви се поберат в инвентара. Ама изобщо няма да ви се поберат в инвентара. Честно казвам. Да, ето вижте. Когато чупя, винаги ми се пада семенца с кирката. Даже може да са няколко, но пак ми се пада семенца. Пък като чупиш, то ще се пада точно на нас. И кирката копае кът за светон, гледайте. Все едно някой ще каже, че съм на креатив. Да ги поставя тя копчета да не се сърдят душите на мъртвите селяни, които изведнъж някак си отидаха и повече не ме благословиха. И не им се събира все още. Да. Това беше всичко от мен. Аз бях Ендър, тъстеж се малко съм така. Чакай. И